Лидерът на БСП Корнелия Нинова поиска депутатите, които вчера обявиха, че напускат парламентарната група на БСП, да напуснат и парламента. Очевидно е, че мотивите за напускане не са ценностни, а властови. Докато бяха членове на Изпълнителното бюро и на Националния съвет, не виждаха ценностни различия с партията и стояха в нея. Ново огнище на COVID, този път в хоспис в Търговище. 29 са заразените, 57 общо са под карантина. Първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден се проведе в Кливланд, щата Охайо. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Незабавно напускане на парламента поиска лидерът на БСП Корнелия Нинова от шестимата депутати, които вчера заявиха, че напускат парламентарната група. Те отказват да го направят. Позицията им е, че с лидер като Нинова се чертаят разделителни линии в партията. Подробностите сега от Десислава Маркова. Добър ден. Добър ден, Румене. Днес парламентът от първи път събра кворум, като БСП и ДПС продължават със старата практика и не се регистрират, влизат в зала след регистрацията за провеждане на пленарно заседание. Естествено, днес интригата тук беше продължение от вчера. Шестимата депутати, които пожелаха да напуснат парламентарната група на БСП, веднага след приемане на дневния ред, а председателят на парламента Цвета Караянчева изчете всичките им заявления за това, че желаят да напуснат парламентарната група, а повечето от тях, петима и партията. Само Жаблянов остава в партията. Той се мотивира с това, че са направили морален акт, за да запазят чиста лявата идея. Корнелия Нинова, с внушителна група, почти цялата парламентарна група на БСП застана зад нея на трибунка, поиска незабавно напускането на парламента на тези шестима депутати, с мотив, че те лъжат избирателите си, защото не са избрани на мажоритарен принцип, а са избрани от областните структури на БСП, които също са поискали напускането. Чуйте какво казаха още. Що се отнася до действието, което предприехме с моите другари, искам да ви кажа, че то е мотивирано от желанието да се запази същността, импулса, дълбокия смисъл на лявата политическа идея. Всичко това ни беше отнето в групата, ръководена от госпожа Нинова. Очевидно е, че мотивите за напускане не са ценностни, а властови. Докато бяха членове на Изпълнителното бюро и на Националния съвет, не виждаха ценностни различия с партията и стояха в нея. А сега, когато вече не са на ръководни постове, напускат партията. Сигурни сме, че ако бяха избрани за членове на Националния съвет, нямаше да го направят. Малко по-късно един от опозиционерите в БСП и напуснал парламентарната група, Красимир Янков, коментира пред медии, че няма да напусне парламента, посъветва лидера на БСП да прочете Конституцията и че тя чертае разделителни линии в партията и че всъщност никога не е била конструктивна и истинска опозиция на управляващите. Кирил Добрев, основният опонент в последния избор за лидер на БСП на Корнелия Нинова, също коментира напускането на депутати с думите за това, че му е мъчно, че лидерът Корнелия Нинова не е намерила време да седне и да поговори с всеки от партията, за да не се случва това. Иначе днес в пленарната зала от БСП поискаха министър-председателят и министърът на отбраната да дойдат за изслушване заради информация от медиите, че вчера е имало среща с фирмата доставчик на самолетите F-16 и изтребителите за България, за да обяснят дали е вярно, че има договорка за доставка на още 8 изтребителя и откъде ще дойдат тези пари, както и да дадат обяснение дали тези 5 милиарда дълг, които изтегли правителството миналата седмица, ще служат за това. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от парламента. Темата за евентуалната покупка на още 8 нови самолета F-16 и искането на БСП в парламента да бъдат изслушани премиерът и военният министър беше коментирана и по време на военното изложение Хемус в Пловдив. Сега, с подробностите, оттам включваме репортера ни Николай Минков. Добър ден!
Добър ден, точно така, Румене. Специално за по света и у нас доскорошният командир на военно-въздушните сили и настоящ началник на отбраната генерал-майор Цанко Стойков припомни, че в одобрената от парламента сделка за купуване на нови изтребители F-16 Блок 70 вторият етап предвижда проучване възможността държавата ни да придоби още 8 нови бойни машини. И това не е нова сделка. Впрочем, той апелира към народните представители за патриотизъм и за защитаване на националните интереси на страната, преминаващо именно към укрепване бойните възможности на българската армия. Чуйте какво каза още генерал-майор Цанко Стойков. Проблемът обаче е, че това предложение не било съгласувано с парламента. Това може ли да попречи тази сделка да се осъществи? Аз считам, че всички български държавни мъже и жени знаят какво е значението на тази сделка, така че се надявам на положително разрешаване. Това е много добра новина, тъй като това е втория етап, втората фаза за модернизация на българските ВВС. И тези самолети, като попълване на цялата ескадрила, ще допринесат до пълна оперативна готовност на българската изтребителна авиация за участие, за изпълнение на всякакви мисии и за носене на дежурство. По-рано днес президентът Румен Радев и върховен главнокомандващ открие официално тазгодишното издание Хемос 2020, в което участват 90 отбранителни фирми от 4 континента, общо 16 държави, 19 държави представят най-доброто си въоръжение и техника не само пред гостите, но и пред много контрагенти. Очакват се много нови сделки. Малко след 11 часа и 30 минути над небето на Пловдив прелета двойка изтребители F-16 на американските военно-въздушни сили, а ескадрила от хеликоптери, начало с Ми-17 и 2 Бела, също прилетяха с националният трибагреник. Президентът Румен Радев апелира към военното министерство в бъдеще да обръща повече поглед към българската отбранителна индустрия, българските фирми да не участват само в сделки по доставяне на боеприпаси, а да получават и по-големи поръчки с оглед на това, че българската отбранителна индустрия все повече доказва своята жизненост и конкурентоспособност. Благодаря ти, Николай Минков, от военното изложение за отбранителна техника в Пловдив. Европейската комисия ще представи днес докладите по новия механизъм за върховенството на закона във всички държави членки. Новият инструмент на Брюксел заменя докладите по механизма за сътрудничество и проверка, които засягаха само България и Румъния. Освен въпросите, свързани с върховенството на закона и отношенията между институциите, новият механизъм ще наблюдава и състоянието на медиите и свободата на словото в държавите членки. Докладите ще бъдат представени от еврокомисаря по правосъдието Дидие Рейдърс и от заместник-председателя на еврокомисията Вера Юрова. Вчера унгарският премиер Виктор Орбан поиска оставката на Юрова заради неуважителни по думите му изказвания по адрес на страната му. Говорител на еврокомисията обаче заяви, че фон дер Лайен има пълно доверие в Юрова. Досегашният говорител на Централната избирателна комисия Александър Андреев е предложението на ГЕРБ за председател на комисията. Това се случва след като при първата обявена процедура нито една политическа сила не представи кандидатура за този пост. Представяме ви кандидатурата за председател на Централната избирателна комисия на господин Александър Андреев по предложение на Федерацията на независимите студентски дружества. Тази кандидатура по предложение на неправителственият сектор беше припозната от народните представители от политическа партия ГЕРБ. Смятаме, че тази кандидатура е достойна, професионално утвърдена, припозната от неправителствения сектор и ще бъде възприета като гаранция за работата на Централната избирателна комисия в рамките на законодателната уредба и гаранция за провеждането на всички процедури, които са възложени на Централната избирателна комисия.
Централната избирателна комисия ще направи всичко възможно да осигури избори така, както повеляват правилата, разписани в закона. Това каза Александър Андреев в Денят започва. Той обаче не се ангажира категорично дали Централната избирателна комисия ще може да осигури машини при едни изварени избори. За да могат да се проведат нормални избори, според така предложените правила, ще са необходими около 10 000 машини. Сроковете за доставка още не са ясни, каза още Александър Андреев. Всеки един от производителите или пък доставчиците на тези машини има различни срокове в зависимост от вида на машината, къде е произведена, колко време е необходимо, за да може тя да бъде самата тя произведена и тествана. При сега действащите текстове трябва да бъде предвидено машинно гласуване, трябва да бъде да има машинно гласуване в секциите, които са с над 300 избиратели. По груба оценка, разбира се, това са над 9500 секции, в които ще трябва да има машинно гласуване. Тоест, при всички случаи повече от 9500 и 10 000 машини ще е необходимо да има, за да може да се осигури нормалното протичане на машинното гласуване. Председателят на парламента Цвета Караянчева обяви първа стъпка за подобряване достъпа на журналистите до депутатите в Народното събрание. Това се случи след като представители на медиите входираха две петиции, в които се оплакват, че достъпът им е ограничен и не могат да вършат качествено работата си. Последното, което можем да искаме, е да пострада качеството на вашата работа. Вие знаете, че имате достъп както до пленарна зала, имате достъп тук до тази трибуна, има и конферентна зала, но от днес ще отворим и турникета, който е в над нас помещението, където се води като клуб на народни представители, за да може да имате достъп и до тази зона, за да може наистина качеството на информацията, която получавате и достъпа до народните представители, да бъде по-директен. И към ситуацията с коронавируса в страната, с 30% увеличението на новите случаи на коронавирус у нас. Доцент Ангел Кунчев коментира в сутрешния блок Денят започва, че въпреки този ръст не се налага въвеждането на нови мерки. Главният държавен здравен инспектор е категоричен още, че няма да се затварят училищата в страната. Към дистанционно електронно обучение ще минават само отделни паралелки. Седмичните брифинги на щаба ще бъдат възстановени от утре. Анализите показват, че разпространението на COVID-19 в училищата е значително по-ниско от циркулацията на вируса в цялото общество и в никакъв случай не може да се говори за бум на заразените в учебните заведения. Ангел Кунчев е категоричен, че се лъжа слуховете за затваряне на всички училища. Не, няма да има затваряне на всички училища. Да го кажа кратко и ясно, за да е ясно на всички. Ще има затваряне първо на паралелки, където установим носители на вируса. И то не затваряне, а минаване на електронна среда на обучение за 14 дни. Ангел Кунчев допусна, че ако в едно училище са засегнати няколко класа, само тогава е възможно при преценка то да премине на дистанционен електронен режим на обучение за 2 седмици. Национална ваканция би могло да има само по време на традиционната грипна епидемия. На национално ниво, вероятно, това ще се наложи по време на грипната епидемия февруари или март или края на януари. За последната седмица скокът на ново заразените е с 30%, но разпространението на вируса у нас е 30 пъти по-ниско в сравнение с държави като Израел, които предприеха строги ограничителни мерки. У нас на този етап не се налагат нови рестрикции, силно се препоръчва носенето на маски. Аз бих казал, че на повечето места не се ползват и естествено резултата от това е пак едно покачване, което виждаме. Тоест липса на контрол е проблема тук? Вижте, няма как на 7 милиона народ само чрез контрол ние да наложим носенето на маски. В края на краища ние сме лекари и препоръчваме какво трябва да се направи. Всеки има глава на раменете, може да прецени това важно ли е за него или не. Ползването на маска е ефективно, защото намалява отделянето на вируса в околната среда при говорене, кихане и кашляне и това силно ограничава възможността за предаване. 60-70% от случаите при нас много от хората, които носят вируса, нямат никакви признаци самите. Те може би не знаят, че са носители в повечето случаи. Носенето на маска всъщност предпазва останалите от това ние да ги заразим. Според доцент Кунчев, темата COVID-19 ще бъде актуална още година. Само създаването на ваксина ще реши проблема с разпространението му. У нас тя ще бъде доброволна и безплатна, категоричен е още главният държавен здравен инспектор. Огнище на COVID-19 и в частен хоспис в Търговище заразени са 29 души. Останалите потребители са под карантина.
В хосписа живеят 38 възрастни, 22 от тях са с коронавирус. Положителни са пробите и на 7 души от персонала, които са се грижили за тях. Първият случай е от преди седмица. Предполага се, че вируса е проникнал в хосписа от заразен с коронавирус служител, защото свижданията са забранени. Всички са под карантина. Хосписът се намира в сградата на бивш хотел, което е улеснило изолацията на хората. Положителните, които са, те значи не са толкова с тежко състояние, но предвид възрастта, предвид това, че са все пак с съпътстващи много заболявания, всичките те са изолирани на първия етаж в сградата. На първия етаж, на всеки етаж има по 20 стаи, така че те са настанени почти всички в самостоятелни стаи, с самостоятелни санитарни възли. От ръководството на хосписа отказаха коментар за огнището на COVID, но от областната управа уверяват, че са предприети всички мерки за ограничаване на заразата. Предприет са всички мерки в момента, като карантини за изолация и за недопускане на разширяване на заразата. Като забранени са свижданията, осигурили сме, както видяхте в момента, и предпазни средства, защитни облекла. Днес ще бъдат направени повторни PCR тестове на всички в социалното заведение. В случай, че състоянието на заразените се влоши, болницата в Търговище е в готовност да ги приеме. В момента в нея се лекуват 22 пациенти с COVID от областта. И към данните за разпространението на COVID-19. 276 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 4736 PCR теста през последното денонощие, което означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Излекувани са 150 души, общо 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. 6 души са починали, сочат данните на един информационен портал към полунощ. Най-много нови случаи има в София, 52, и в Благоевград, 49. От света. В Кливланд, щата Охайо, се проведе първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. COVID-19, Върховният съд, здравеопазване и расизъм. По тези основни теми двамата претенденти за президент на САЩ размениха остри реплики. Според допитвания на 2 американски медии, Байден е победителят в дебата, който продължи 90 минути. Модератор беше журналистът от Fox News Крис Уолас. Напрежение още в първите минути на телевизионния дебат. Тръмп и Байден често се прекъсваха, което предизвика кандидата на демократите да каже на президента да замълчи. И двамата не си спестиха любезности, сред които. Няма нищо умно в теб, Джо. 47 години не направи нищо. Всички знаят, че той е лъжец. Първият сблъсък беше по темата за Върховния съд. Тръмп защити решението си да номинира Ейми Кони Барет с аргумента, че може да упражнява пълномощията си до края на мандата. Спечелихме изборите и имаме право да го направим. Байден обаче смята, че е по-удачно да се изчака изхода от президентските избори. Американският народ има право да се произнесе кой да бъде номиниран за Върховния съд, а това се случва при гласуване за сенатор и при вот за президент на Съединените щати. По другата гореща тема, COVID-19, Доналд Тръмп отново защити действията на своята администрация за овладяването на пандемията, отнела живота на 200 000 души в страната. Седмици ни делят от ваксина. Вече прилагаме лечение. По-малко хора умират, след като се разболеят. Далеч по-малко хора. Джо Байден обвини опонента си, че не е имал план за справяне с кризата и се обърна емоционално към зрителите. При колко от вас тази сутрин имаше празен стол на кухненската маса, защото някой е починал от COVID? Колко от вас загубиха майка или баща, без дори да може да се сбогува с тях? Данъците на Тръмп, протестите срещу расизма и насилието по улиците, честните избори, бъдещето на американската икономика бяха сред останалите теми от първия телевизионен дебат. В края му Байден пое ангажимент да признае резултатите от изборите на 3 ноември, а Тръмп избегна въпроса. Съветът за сигурност на ООН призова за незабавно спиране на военните действия в Нагорни Карабах. В обща декларация 15-те държави членки заявиха, че подкрепят призива на генералния секретар Антонио Гутериш към страните в конфликта да прекратят огъня и да се върнат към конструктивни преговори. Напрежението между Азербайджан и подкрепените от Армения сепаратистски сили в Нагорни Карабах се покачи в неделя. Близо 100 са вече жертвите, включително цивилни. Оспорваният анклав под контрола на Арменция е международно признат като част от Азербайджан. Повечето жертви са военни от самопровъзгласилата се република. Баку не обявява военните си загуби, но съобщава за поне 10 убити цивилни.
Тази сутрин Волен Сидоров беше призован в столичната дирекция на вътрешните работи за снемане на отпечатъци. При влизането в сградата политикът обясни, че веднъж вече е дал отпечатъци и снимка, но тогава не е дал гласност, защото не е искал да занимава обществото със себе си. Той не знае каква е причината за повторно снемане на отпечатъци и смята, че това е целенасочена репресия срещу него. Не знам сега като влязат дали ще ми кажат каква е причината. Но така или иначе имаме тази, това е двоен стандарт, даже е троен стандарт, защото ако си спомнете Цветан Цветанов, когато беше обвиняем, не му вземаха отпечатъци и никакви регистрации. Това беше широко известен факт тогава. Опашко чакащи се изви пред офиса на агенцията по вписванията в София. Причината е, че днес изтича крайният срок за подаване на заявление за обявяване на годишните финансови отчети. Опашката върви бързо, защото работят всички гишета, но все пак заради голямото струпване на хора им се налагаше да чакат около час. Заради епидемиологичната ситуация в страната, законовият срок за подаване на заявленията беше удължен с 3 месеца, а от 23 септември офисите на агенцията по вписванията работят с удължено работно време. Въпреки това много хора избраха последния ден, за да подадат отчетите си. Таксиметрови шофьори протестираха в Пловдив пред сградата на изпълнителната агенция Автомобилна администрация. Те настояват първоначалната такса да се формира спрямо тарифата за изминат километър, умножена по 2 или 3. За Пловдив това означава, че тя би станала около 2 лева. От бранша под тапетата поставят темата и за емблематичния жълт цвят на колите. Те настояват това изискване да отпадне, тъй като по думите им води до допълнителни разходи. Таксиметровите шофьори смятат, че трябва да се променят изискванията за възрастта на автомобилите, с които возят пътници. Протестиращите се срещнаха с ръководството на агенцията, което им препоръча да внесат писмено исканията си в деловодството. Това, което искаме от министъра да направи на момента, защото той ако иска, може още днес да отмени изискването за 8 години при първоначална регистрация на такси, да отмени изискването за жълт цвят и да промени начин на формиране на първоначалната такси. Работя съвсем друга работа в момента, защото съм принуден. Не мога с таксито да си изкарам, да си посрещам нуждите както на себе си, така на колата и на семейството си. Нестандартно находище на жълти павета в София. В социалните мрежи се появиха снимки на емблематичните павета, които обаче не са на традиционното им място в триъгълника на властта, а покриват част от двора на столична детска ясла. По следите на 100-годишните керамични плочки тръгна Боряна Черганова. Вижте тяхната история. Аз се намирам на жълтите павета, но не в триъгълника на властта, а в двора на 55-та самостоятелна детска ясла в квартал Бъкстон. Лично ги чувствам тези павета като мои, защото аз се грижа за тях вече 9 години. Чистя ги, подреждам ги, когато избиват трева, се грижа да се примахне. Оригинални са, произведени в Австро-Унгария за павиране на столичния център през 1907 по разпореждане на тогавашния кмет на София Мартин Тодоров. Попадат в двора на детската ясла през 1970 година, когато детското заведение получава емблемата образцово. И като подарък на това заведение е направена тази настилка, тъй като това е било малко по-различно от всички останали други детски заведения. Естествено, в Столична община знаеме за наличието на тези павета и те са един резерв, отделен от тези, които господин Чубанов обяви, че има на склад. 350 квадратни метра резерв от жълти павета и ако се наложи, тук са някъде около 200 квадрата. Децата, отгледани на жълтите павета в Бъкстон, обаче трябва да имат едно на ум, че при нужда общината ще ги ползва за подмяна на липсващите керамични плочки под прозорците на властта. На целия персонал на яслата и на кухнята просто ще ни е криво. Аз си мисля, че изобщо не си заслужава общината на този етап, след като ние трябва да ги изважда от тук и да разваля нещо, което е един вид гордост. А гордостта трябва да е голяма. Освен, че са на повече от 100 години и имат историческа стойност, квадратният метър на сега произведени жълти павета е около 700 лева. Още един голям ден предстои за българския тенис днес. След минути Цветана Пиронкова се изправя във втория си матч на Ролан Гарос срещу легендарната Серина Уилямс. Двобоят може да гледате на живо в ефира на БНТ3. А какви са предимствата на Пиронкова преди днешния матч, сега ще ни каже Стефан Георгиев, който вече е в студиото. Добър ден! Добър ден на Румене. Действително един огромен матч. Огромен матч за българския тенис и за българския спорт. Ако погледнем към сухата статистика, естествено тя е в полза на Серина Уилямс, макар че двете вече са в една възраст, в която не предполага да са във върхова
спортна форма. Въпреки всичко, 73-те титли на Серина на сингъл подсказват, че тя е действително емблема, легенда на този спорт. Какви са предимствата на Серина, ако трябва да говорим за тях по-конкретно? Тя винаги е побеждавала Цветана Пиронкова в неизменно в 5-те мача помежду им, последният от които, между другото, беше точно преди 21 дни на откритото първенство на Съединените щати. 11 аса за Серина в първия кръг, нещо, което прави впечатление, имайки предвид бавната настилка на кортовете по Ролан Гарос, и 87% победи за Серина в турнири от големия шлем. Това обаче не означава, че Цветана Пиронкова няма своите плюсове, дори напротив, колебливото представяне на Серина именно на Ролан Гарос през годините, отпадането и в трети и четвърти кръг в последните две издания на турнира, както и чудесната форма на Пиронкова напоследък, 5 победи след завръщането и в 6-те мача, в които тя е играла, ни дават оптимизъм, че днес можем да се поздравим с една действително много, много гръмка победа. Матчът ще започне някъде около 14 часа българско време и можете да го гледате в ефира на БНТ3, както и ти каза. Дай Боже, Стефане, да се поздравим с една победа за българския тенис. Благодаря ти. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. Приятен следобед!